Драго ми е. Венито е майстор шивач. Между другото, шивачеството се отразява много добре на нашата професия, тъй като ние много често кроим, връзваме, създаваме какви ли не работи с цветята, така че мисля, че тъй като тя е на свободна практика, това ще бъде изключително и много от полза от тук нататък. Веня смекни са за снимки. Много добре. Идва ред на Елито. Елито идва от Шумен. Много се радвам да я видя. За нея знам, че от хоби, кандидатствайки полека-лека в няколко места за работа, най-накрая тя набира своето амплоа и вече няколко години работи в един сериозен магазин в Шумен, така че имаме представители от Шумен. Сега ще мина от другата страна, за да виждам другите колеги. С гордост представям втория мъж в конкурса, Васко. Васко от София. Васко работи в един от най-престижните магазини в София и с гордост заявявам, че най-популярният му клиент е Лили Иванова. Винаги пазари само единствено от него букети, да знаете. Видите ли Лили Иванова с букет? Да знаете, че от Васето. След това идва ред на Дани от Велико Търново, колоритният участник в конкурса ни. Ще го видите след конкурса на демонстрация, докато журито мисли. Дани много атрактивно ще ви забавлява, защото е приготвил много интересни изненади за вас, така че се надявам да останете, слизайте, сядайте в кафето, пийте кафе, гледайте, следващите 3 часа са много интересни, въобще не се отказвайте и не си тръгвайте. Следва Сончето, вече идват варненските представители, следва Сончето от Варна. Соня, помахвай.